Капитал 100 – една история за икономиката на България. Капитал 100 е класацията на най-големите компании в България, подредени по размера на общите им приходи за предходната година. Тя показва как се променя бизнеса им, от който зависи около 80% от брутния вътрешен продукт на България. А спомняте ли си как изглеждаше икономиката преди повече от 10 години? Бившите соцгиганти, фалитите, но и промените. Периодът 2001-2003 година беше като спомен за старата икономика. През тези години голяма част от приватизацията вече е приключила, но държавата продължава да търси силни позиции в икономиката. Освен традиционно запазения за нея енергиен сектор, тя управлява активи в производствения, хранително-вкусовия, транспорта и телекомуникациите. В Капитал 100 по това време място намират над 30 държавни компании. Символи на социалистическото стопанство са оцелели, но са се запътили към фалита. Други вече са изчезнали. Международните инвестиции са слаби. Те са едва около 25%. Икономиката е доминирана от петролни, индустриални, енергийни и металургични компании. В сферата на потребителските стоки има едва няколко компании, специализирани в продажбите на дребно, автомобили и лекарства. През следващите 4 години, от 2004 до 2008, българската икономика навлиза в най-силния си период. Средногодишно тя расте с около 6%, а оборотите на компаниите в Капитал 100 с между 10 и 20%. Потреблението и инвестициите се повишават значително. Навлизат нови чужди компании, дружествата милиардери се увеличават, безработицата намалява. През 2007 година 100 най-големи компании заработват над 80% от брутния вътрешен продукт. 10 лидера в класацията имат оборот от грандиозните дори за България 20 милиарда лева, което стои внушително на фона на брутния вътрешен продукт от 56,5 милиарда лева. Все по-малко остава държавната собственост измежду най-големите дружества. Чуждестранният контрол над големите български компании е по-видим. В страната вече навлизат много чужди компании. Началото на 2008 година с нищо не подсказва, че световната финансова криза доближава България и че дългият период на бурен ръст може да бъде прекъснат. За някои фирми влошаването на бизнес средата се случва чак в началото на 2009 година. Големите компании показват, че могат да растат бързо, но и да падат със същия темп. През първата цяла година на кризата през 2009 година приходите спадат с 17%. С тях се изпаряват близо 9 милиарда. 2009-2011 е период, в който икономиката се лута между спад и анемичен растеж. Положителното е, че продължават да навлизат нови компании, които отразяват промяна в процесите и развитието на българската икономика. А каква беше 2012? Най-новата класация Капитал 100 не показва твърдо излизане от тежкия период. 100 най-големи компании имат миниатюрен ръст на приходите от 7%. Почти всяка трета компания от стотицата отчита спаднал оборот. Все повече дружества работят на загуба. 41 от компаниите са свили персонала си. Но не всички данни са с негативен знак. Приходите на компаниите от стотицата достигат рекордно историческо ниво – почти 62 милиарда лева. Заводите, които произвеждат и са от най-различни сектори, остават стабилна група – 31. По-голямата част, 20, са чужда собственост и почти всички са изградени на зелено. За първи път в Капитал 100 се появява IT-секторна класация. Тя е фокусирана върху софтуерните компании, които са сред най-жизнената част от българския корпоративен свят. Нека видим и как изглеждат последните 10 години в числа. Това са приходите на компаниите в Капитал 100 по години. А ето и как растат спрямо ръста на брутния вътрешен продукт. Средно за периода, наетите служители от компаниите в К100 са между 5 и 10% от всички в икономиката. А ето как изглеждат цифрите по години.